Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа това Барби. Ще го отворя с вас. Искам ви да ударите по един палец, ако не знаете къде е, тук долу. И да ме се абонирате за канала, защото ще има много интересни видеа. И много ще ви харесат. Ако искате, айде да почвам да го отварям. Ето го е! Приятели, най-ко от тези барбита ще ми се падне. Я да видя са, кой вътре се крие. Ой, колко е красива! Вижте, колко не е красива! Я вижте! Ето е моята най-красива, тази толкова иска да ми се падне. Сега го отворим. Вот кое? Вот това е! А, чанта е! Което се слагайте така, вижте. Много е яко. Сега иди това е лилавото, да видим. Лилавия пакет. Това е тук са дрехите. Сега ще видите, че познах. Много знаех, да си мисля, че не съм познала, но познах дрехите. Ето дрехите са! Бъй, много са яки тези дрехи. Това тук е, пак е дреха, приятели. Тук това пак е дреха. Айде, да го отворя. Ето, познах. Това? А, това е кравлика. Много е готина. Като излезе от банята, тя да сложа. Виж колко яки обувки. Много готин. Приятели, това бяха пакети. Сега вътре са. Трябва вътре се налей вода. Сед. Сега вътре да я сложа. Сед така се налей. И да такова. Или така малко. И тя ще стане такова. И ще е много красива. Приятели, сега наляк вода и трябва куклата тя сложа вътре. Аз имам от тази серия една русалка. Аз много харесвам. Ето. Айде сега те потопим вътре. Да появрят, много ми е интересно. Хоп! Бай. Уау!
цялата стана бяха розова. Вълнува яко. А, стъска вода. А, тук. Фуи! Ето, приятели! Я да отворим да видим вътре какво става. Три куклички! Вей, много ме харесва. Ето. Пашко горост на косата е останало. Все малко. Ето. Розова фудичка, розова фудичка, розова фудичка, роза вилки. Чак сега, какво му студента кръвия? Да ни е студен. Приятели, извадих я току-що от водата. Сега е малко я бърша, да не е мокра. И почвам да я облича. Айде сега да я обличам. Да я го сложа. Айде, де. Защо не ставаш? А сега ставаш. Ето. Да е сложа обувките и чантата. И е готова да видя как е чантата. Добре. Да го сложа. Ай! Не мога да го сложа. Нещо много добре. Айде, ти. Пахни са вътре. И ето я, като я обляках. Колко е красива, красива. Много ми харесва. Чао, чао! Абонирайте се за моя канал, защото ще има най-интересни видеа и ще намерите интересни видеа и лайк! Чао, чао!